днес беше обсъдена на срещата с зоозащитници, които знаем съвсем скоро учредиха една нова неправителствена организация. С наименование Обединение за правата на животните. Днес проведохме така среща, за която казвате, съвместно с всички началници на районни управления в областна дирекция на МВР Бургас. На тази среща началото поставихме всички проблеми, които стоят пред нас при разследване на такива престъпления, свързани с гръбначни животни. От друга страна, представителите на организацията представиха и техните проблеми, които срещат при тези престъпления. Уточнихме и набелязахме така една обща стратегия на взаимодействие между нас и техните представители, като за начало поехме ангажимент да разменим контакти на служителите, които отговарят за този вид престъпления във всяко районно управление, както и разследващите полицаи. И при получаване на такъв сигнал, свързан с престъпление срещу гръбначно животно, веднага да се отзове група, която да извърши съответните процесуално-следствени действия, да се осигурят свидетели, евентуално камери, които са заснели инцидента и други такива оперативни действия. Смятам, че стигнахме до едни добри решения за взаимодействие, като НПО-то ще организира създаването на доброволчески отряди от доброволци, които ще бъдат обучени. Предстои едно обучение, което сме предвидили в най-кратки срокове между нас, представителите на НПО-то и присъствието на представители на Районна прокуратура Бургас, на която да бъдат поставени пак проблеми, които са съществували до момента по разследване на тези престъпления и да се набележат мерки за по-ефективни действия в бъдеще. Също така беше набелязано и мероприятие по участието на тези доброволчески отряди съвместно с други държавни институции при получаване на сигнали за изпаднали в беда животни, с цел тяхното бързо и ефективно спасяване. И общо това беше. Очакваме в скоро време вече да задълбочим срещите в по-професионалната тематика с оглед решаване на тези проблеми в по-широк мащаб.